Сега ми кажи, какви са твоите намерения? Намеренията ми са очевидни. Искам да се оженя за дъщеря. Наистина ли? Значи си сериозен. Разбира се, сериозен съм. Аз обичам дъщеря ви. Тя също ме обича. И двамата нямаме намерение да се откажем. Иди си, Георги, иди си, Лиляна полна легнала. Лиляна полна легнала и не може да стане. Иди си, Георги, иди си, Лиляна полна легнала. Лиляна полна легнала и не може да стане. Аз съм си Георги, любила.